С Ондолин се работи изключително лесно и този кратък филм изяснява практическите процедури за проектиране и монтаж, използвайки информацията, съдържаща се в ръководството за монтаж на Ондолин. За проектанта е лесна задача да подготви спецификацията на покрива, използвайки информацията за проектанта от техническата документация. А монтажникът трябва само да следва ръководството за монтаж, за да може успешно да монтира листовете Ондолин и да направи дълготраен водоплътен покрив. Първата стъпка е да се установи наклона на покрива. Това е необходимо, за да се подготви основата и да се определи размерът на страничните и челни застъпвания на листовете. За покривни наклони между 5 и 10 градуса или за райони с големи снегонатрупвания, листовете Ондолин трябва да бъдат подпрени изцяло с плътна или почти плътна дъсчена обшивка, а препокриването трябва да бъде странично 2 вълни и челно 30 см. За наклони от 10 до 15 градуса, листовете трябва да се подпират на столици през 45 см осово. Страничното застъпване е 1 вълна, а челното 20 см. За покриви с наклони над 15 градуса, носещите столици трябва да са през 62 см, а застъпването да е 1 вълна странично и 14 см челно. Важно е да се провери дали столиците имат достатъчно сечение, за да понесат покривното натоварване между ребрата. Ако имате някакви съмнения, консултирайте се с таблицата от нашето ръководство. Внимателно закрепете столиците към ребрата, като използвате дървено трупче, за да осигурите точното разстояние между столиците и тяхната успоредност на стрехата. Листовете Ондолин се режат много лесно с ръчен трион. Електрическият циркуляр върши това много по-бързо и се препоръчва за големи обекти. Листът може също така да се реже и по дължината на вълната, като се използва специален нож за покривни работи. Преди монтажа изберете правилния тип гвоздии измежду стандартен гвоздий с полиетиленова глава или гвоздий с пластмасово капаче. Монтажът на листовете трябва да се започне от обратната на преобладаващите ветрове страна на покрива и всеки втори ред се започва с лист с половин ширина, за да не се натрупват 4 слоя при застъпването. Обърнете внимание листовете да бъдат перпендикулярни на стрехата. За тази цел ги полагайте по посока на диагонала. За да сте сигурен, че листът е останал правоъгълен по време на монтажа, заковете най-напред двата края, оставяйки възможност за припокриване. Използвайте канап за водач и ковете от краищата към центъра, като осигурявате правилното напрягане на вълните. В края на листа и при припокриването ковете на всяка вълна. На двете вертикални страни ковете на междинните столици, а останалата част на листа през една вълна. Максималното конзолно разстояние при стрехата е 7 см. На линията на билото включете допълнителни подпори, за да позволите монтажа на билните елементи Ондолин. Те лесно могат да бъдат монтирани с застъпване от 12,5 см с използването на канап, за да се запази направлението. За запълване на вълните може да се използва запълнител за стрехи и била. Билните елементи могат да се използват също така за оформяне на чело, устойчив на атмосферните влияния челен перваз. За по-добър вид използвайте предварително оформени челни первази. Уламите могат да бъдат направени от много видове материали. Елементи за улама, поцинкована ламарина, медна ламарина и други. Странична водозащитна връзка може да се оформи чрез използването на предварително подготвени ламаринени обшивки. Независимо, че досега имахме предвид само дървени носещи конструкции, Ондолин също толкова ефективно би могъл да се използва върху бетонови и стоманени основи.
Върху бетонови плочи листовете ондолин се монтират на дървени столици, вложени в замазката или в самия бетон. При съществуващи плочи дървените столици могат да бъдат приковани към бетона. Стоманените конструкции са идеална подпора за листовете ондолин, които могат да се монтират с използването на самонарезни болтове StealthX с тяхната уникална назъбена втулка за ограничаване на натягането. Също така могат да се използват стандартни болтове куки съвместно с шайби StealthX с големи глави. По такъв начин се постига правилно налягане на вълната. Здравината на ондолин го прави идеален за вертикална облицовка и влагозащита на фасадни стени. Монтира се по същия начин, както при покривите. Гъвкавостта на ондолин прави възможно използването му при сводести покривни конструкции. При страните на свода столиците се монтират през 62 см осово, но към върха наклонът намалява и те трябва да се сгъстят до 42,5 см. Челното застъпване също нараства от 12 до 30 см. Самият връх на свода трябва да бъде покрит с цял лист с странично застъпване 2 вълни. Ондолин е цялостна покривна система и включва широка гама от предварително оформени компоненти, които удовлетворяват всички строителни изисквания. Тази полипропиленова обшивка улеснява осигуряването на водозащитата на челната връзка ондолин-стена. ПВЦ листовете, произведени със същия размер и профил, както стандартните листове ондолин, могат да се използват за осигуряване на осветление в сградата на цената на намалената термоизолация на покрива. По-удобна като източник на светлина е тази стандартна капандура, която може да се използва и за проветрение. Покривните отдушници ондолин се предлагат в 3 размера – 10 000, 20 000 и 30 000 квадратни милиметра отвор. Те лесно могат да бъдат превърнати в вентилационни комини чрез използването на предварително оформена тръбна връзка. Отворите на листовете ондолин могат да бъдат запълнени чрез използването на запълнителни ивици за стреха. Те препятстват проникването на прах и пясък в подпокривното пространство. Гребеновидният запълнител за стрехи е проектиран за да осигури проветрение на подпокривното пространство и същевременно да препятства достъпа на птици и големи насекоми. Тази подложка за стреха нормално се използва от системата ондолин препокриване, но също така би могла да се приложи за оформяне на капчук на покрив с ондолин. В райони, където дори и при добре проектиран покрив с топлоизолация и вентилация съществува висок риск от кондензация, може да се използва подложен слой от ондотис. Тези самозалепещи битумни ленти ондолин флашинг, покрити със специално алуминиево фолио, са идеален материал за обшивки на покривите ондолин. Продуктите ондолин са подкрепени от пълна гама техническа литература и обслужване. За по-детална информация относно специално използване на ондолин, ондолин препокриване и ондолин ондокерамика, а също така и за нормалното използване на ондолин, представено в този филм, се обърнете към регионалния дистрибутор или към офиса на ондолин в България, които ще имат удоволствието да ви помогнат.